Кои са трите най-разпространени мита, в които вярват хората, които изучават чужди езици и които им пречат, за да продължат уверено напред? Моя любим е номер 3, така че останете до края на видеото, за да чуете кой е той. На първо място, първият най-разпространен мит е, че за да говориш правилно на някой чужд език, ти трябва да говориш бързо. Това не е вярно. За да говориш правилно на чужд език, ти трябва да се стараеш събеседникът ти да те разбира. Не случайно ние българите изучаваме, например, българската филология, не случайно всички говорители по радиото и телевизията имат специални курсове, за да подобряват своето произношение и дикция. За да говориш правилно чужд език е необходимо, наблягам, твой събеседник да те разбере и не е необходимо да говориш бързо. Напротив, дори ние не разбираме нашите събеседници българи, когато говорят твърде бързо. Най-разпространеният мит номер 2 е, че ти просто се раждаш с увереност да правиш нещо, в случай да говориш чужд език или не. Не. Това се възпитава с времето, с опита, с старанието. Дори на някой да му е природно дадено да изучава чужди езици, както се предполага, че е моят случай, ако 1% е таланта и дарбата, която имаме, останалите 99% са труда. Така че въобще не се колебайте да започнете, ако считате, че нямате талант за това. Всичко е дарба. Не се раждаш така, ти го придобиваш. Това е като, например, ако си учил медицина и никога да не си прегледал нито един пациент. Това е, например, да си учил учител и никога да не си преподавал. Учиш чужд език, практикуваш го, стараеш се. И последния номер 3 мит, който казах, че ми е любимия, е, че хората, които са добри в това да говорят даден език, не допускат грешки. Дори тук бих си позволила да кажа дрън-дрън. Това е едно голямо дрън-дрън. Това е една огромна глупост. Разбира се, че допускаме грешки. Аз самата се улавям много често, че допускам грешки. И както казвам на моите ученици, не е проблем, че допускате грешки, защото това ви дава възможност да научите нещо ново. Това ви дава възможност да се замислите, за да не го правите в следващия път. Така че, приятели, благодаря ви, че ме следвате. Дайте лайк на видеото. За тези, които за първи път ме виждат, може да трябваше да се въведа в началото, да се представя. Аз съм Здравка, дългогодишен преподавател по испански и руски. От няколко години преподавам английски, френски, както и български на чужденци. Имам сайт в YouTube, Aralingua, където може да следите моите видеа. Имам канал, по-скоро не сайт в YouTube. Имам и сайт, на който предлагам пакети от онлайн езикови курсове. Аз съвсем скоро смятам да го организирам за първи път ексклузивно вечерна група по испански език за нива А2, Б1 или Б2. В линк под видеото ще оставя информация за анкетата, която съм пуснала в Facebook, защото оттам ще събера желащите, за да мога да формирам една от групите. Благодаря ви, прекрасен ден!